Алена Морнштайнова е чешка писателка и преводачка, а книгата Тихи години е нейният трети роман. В него се преплитат две повествователни линии, които ще проследят съдбите на двамата главни герои – баща и дъщеря. Богдана, затворено и плахо момиче, което расте със студения си, вечно сърдит баща и любеобилната, но слабо характерна Бела, Любопитството й, провокирано от някои трудно обясними обстоятелства, я потиква да се гмурне в загадъчната история на семейството й. Централен образ в него е бащата на Богдана, чиято история е белязана от разочарования в обществен и личен план. Въпреки конкретиката на историческите събития на 20 век, основен фокус на романа остават личните отношения и индивидуалните преживявания. Прочетете една история за периода след Втората световна война и личните драми на героите в романа на Алена Морштайнова «Тихи години».